Здравейте, аз съм Митко Тончев, а вие може би сте ме виждали да приготвим любими български манджички на шумели интернет рецепти и десертчета. Днес ще ви покажа как да си направите вкусна мусака с патлъджани и свеж таратор. Щастлив съм, че тепърва ще се срещаме все по-често и то в YouTube поредицата Готви с Лидъл. Ще ви споделям кулинарни идеи и полезни съвети в кухнята, а за да виждате първи всяка наша нова рецепта, абонирайте се за канала и цъкнете камбанката. За рецептата ще са ни нужни патлъджани, картофи, лук, моркови, чесън, маслиново масло, домати, червен пипер, джоджен, пресен джоджен, сол, черен пипер, кимион. За заливката брашно, сол, кисело мляко, яйца. За таратора краставици, чесън, копър, кисело мляко, маслиново масло. Първо ще си приготвя патлъджаните, защото ще им е нужно време да се запекат. Аз не си накисвам патлъджаните и никога не съм ги киснал, когато ги готвя. Хората обикновено ги киснат, за да махнат горчивия вкус. Колкото разбирам аз обаче, патлъджаните на този етап са култивирани да нямат този горчив вкус и аз никога не съм усещал горчив вкус. Ще ги нарежа на едри купчета и ще си ги сложа в една тава. Предпочитам да запека патлъджаните отделно от останалите зеленчуци, защото загарът, който ще се получи по тях в печката, буквално е нов създаден вкус от същия зеленчук. Наръсвам ги с маслиново масло и ги овкусявам с сол. Ще ги разбъркам малко, да може солта да се разпредели и ги запичам на 220 градуса за около 30-40 минути. Докато патлъджаните се изпекат, ще си направя сос. Първо ще си приготвя зеленчуците. Слагам си един тиган на котлона и го включвам на средно-висока температура. Сипвам малко маслиново масло. След като маслото се е загряло, слагам зеленчуците да се запържат. Добавям сол на този етап, защото зеленчуците ще омекнат така по-бързо. Идеята е лука да стане прозиращ. Добавям малко черен пипер, добавям и червен и малко кимион. И разбърквам. В момента това, което се случва, мазнината, която е в тигана, се ароматизира освен от зеленчуците, но също така и от подправките, които са вътре. Буквално 10 секунди по-късно си слагаме и доматите. Разбърквам и на този етап ще си добавя и сухите билки. Малко чубрица и сушен джоджен. Гледайте на сушените билки общо взето като на чай. Те са буквално нещо такова. Трябва да има някаква течност, в която те да пуснат аромата си, за да може да са полезни по някакъв начин. Не ги добавям, когато тиган е още сух, защото по този начин те ще започнат да се запържват и по-вероятно да се изгубят аромата или да стане горчив, отколкото приятен. Оставям соса да се готви на средна температура и междувременно ще си нарежа картофите. Понеже съм забелязал, че хората имат най-различни претенции относно това колко да са им големи купчетата в мусаката, можете да ми кажете сега тия дали са прекалено големи или малки. Премествам си картофите в тавичка. Соса е кажи речи готов, ще му добавя съвсем малко пресен джоджен. Буквално 30 секунди по-късно изсипвам соса при мусаката. И разбърквам. На този етап трябва и патлъджаните да са готови, така че само остава да ги добавим. Гоним точно този наситен златист цвят. Прехвърлям запечените патлъджани в тавата с картофите и соса и разбърквам. И на този етап ще ги добавя вода, като ще посоля водата, за да мога реално с нея да посоля картофите. Заливам така, че съвсем леко да покрия зеленчуците. Слагаме да се пече на 200 градуса за около 40 минути до час. Докато мусаката се пече, ще си приготвя и заливката. Добавям си първо брашното. Това са около 2-3 супени лъжици брашно за една кофичка кисело мляко. Добавям първо съвсем малко от киселото мляко, пак около 2-3 лъжици и разбърквам.
Ако случайно в сместа ви за палачинки или заливка и така нататък останат бучки от брашното, това е защото първо трябва да разбъркате брашното с малка част от течността и след това да добавите останалата. По този начин може да оберете всички бучки преди да стане трудно за разбъркване. Добавям си сол. Добавям и 2-3 яйца. Разбърквам. Добавям останалото кисело мляко. И разбърквам, докато заливката стане хомогенна. Оставям я на страна и ще си приготвя таратора. Краставиците също харесвам да ги беля на раета. Ще си нарежа ситно и малко копър. И накрая една скелитка чесън. Ако нямате преса, това е един добър начин да си направите паста от чесън. Смачквам чесъна, нарязвам го ситно и му добавям малко сол. И започвам да го мачкам с ножа. Солта ще помогне да наруши структурата на чесъна и съответно от лекото мачкане, което му прилагам, той става на паста. Взимам си купа, добавям всички нарязани зеленчуци, добавям си киселото мляко, разбърквам, добавям солта на този етап, разбърквам и добавям съвсем малко вода, горе-долу половината от количеството на киселото мляко. И накрая добавям съвсем малко маслиново масло. И така изглежда готовата мусака. Остава само да изложим заливката. Връщам я във фурната на 220 градуса с вентилатор, докато се получи приятен златист загар отгоре. Мусаката на този етап е готова. Ароматът е нещо, което можете да усетите само ако си я направите и определено си заслужава. Ако рецепта ви е харесала, дайте палец нагоре и ми напишете в коментар как предпочитате краставиците за таратора – настъргани или нарязани. Гледайте ни следващата седмица, когато ще правим пълни чушки с кайма и ориз, почти като на баба. Чао и до скоро!